миналото бензиностанциите имаха неудобен проблем. Клиентите нямаха представа кога резервоарът им е пълен, което често водеше до разливане на бензин навсякъде. Инженерите измислиха интелигентно решение. Те изобретили дюза за гориво, която можела да спира автоматично, използвайки много прост принцип. Когато камионът за гориво зарежда подземния резервоар, клапанът автоматично се затваря. Когато резервоарът наближи пълнотата си и бензиновите пари се вкарват обратно в камиона чрез друг маркуч, като се кондензират обратно в течно гориво. Когато клиентите зареждат автомобилите си, бензинът първо преминава през множество тръби и филтри, преди да достигне до дюзата. Съвременните дюзи за гориво са като малки технологични чудеса. Вътре има тънка тръбичка, която вкарва въздух от резервоара на автомобила в мембранна камера. Когато натиснете спусъка, горивото тече, докато тръбата не се потопи, прекъсвайки въздушния поток. Така се създава вакуум, който придърпва 3 малки стоманени топчета към центъра, което моментално освобождава спусъка и спира потока. Просто, ефикасно и блестящо ефективно.